И здравейте хора, аз съм Дивака 1-2-3-1, тук с мен е Данчо и днес ще играем мини игри Skywars. И той не ме вижда. Айде, идвай, леко, чакай. Отивай и ми казваш кога да слезнем. Качи се тук, а така. На 3 скачаме, 1, 2, 3! Така. Телепортирам се. What the fuck? Да, и мен нещо ма изхвърли, да я знам. Мен ма хвърли в лобито. И проблема се оправи и сега да видим. На 3 скачаме, щом кажа 3, трябва да се скочим. 1, 2, 3. Едно с джунгъл дървета ли си? Чакай, че меч. Да. По седата има вода, нали? Да, и аз скачай за малко. Оле, виждам те точно отляво второто човече съм. Там един подскача, за какво подскача? Аз те видях. Май ти подскачаш, бе. Ето, подскачам. Абе, там оня не го гледа, той е психично болен. 3, 2, давай. Охо. Аз първо ще се запуша, да мой се успокоя. Не, няма се запуша. О, имам и джумбулс, човек. Много гадно. Имам перличка. Аз си имам ти. Къде си? Ай по средата. О. Добре, отивам. О-о-о-о. Yes. What the fuck? Данчо. Кво е? Точно за теб съм. Верно, аз е тук сега няк... Ей. Давай. Сега ще го чукам. Бой. Има диамантен меч. И аз имам. Къде си? Не знам, чакай. Това си ти. Айде, изпратихме го. Идвай тука, идвай да води. Има някой, чакай. Има перла. Перла. Дай да го причука ми. Дай. Чакай, къде си? Ето. Кво отваряш тука, бе? Той има златна ябълка. И кво? О, двама са. Ало, не дей са бъде в мен, бе. Ааа, давай, бой. Абе, то... О май га. Ари, Данчо. Чакай, бе. Не! Виж го как са порти. Умрях. Не! Добре, аз сам ли съм? Чакай, ще гледам. Умри, бе. Аз нямам нищо. Умирам. Бягай. О май гъ. Айде, и аз умрях. Айде, Сузо. Излизаме. И чакай само малко и сега идвам. Така. Сок. Обаждах се за едно нещо, тихо. Сок. На 3 скачаме. 1, 2, 3. Фино са сини големи дървета ли си? Чакай, още не му е такова. Да. Чакай. И аз скачай. Оле, виждам те. Да. То май сме само ние двамата. Как а не, е? Трима. Четирима. Е, тази къща обаче е много як. Значи, Данчо. Е. Сега първо. Трябва да си съберем нещата. Като ти кая, давай. Тръгваме. Просто няма време. Обаче, не знам дали имам джумбулст. Ни ти трябва. Трябва, защото не ми се строи някой да ме бутне така из невиделица. Аз ще гласувам без джумбулст. То откъде се гласуваш? Митолтата. И бутушките. Не ме е дал. Айми, каквото е две. Влязах още някой. Да понави. 15. Тамън стигнаха до 2 секунди да ни пусне и влязах още. 10. Данчо поудявам. Е, там долу виждам някакво блокче. Оле, пана! Взимай всичко от честовите и са... Не ми дава да го отворя. Взимай най-важното. Не! Виж го, бе! Аз още си ги отварям, той идва има бута. А!
Телепортирах се. Гошо, там, до тебе съм. Къде си? Гошо, дай ми педала, дай ми педала, че се гличнах. Дай ми педала. Не мога да е. Ето, взимай. Къде отиди, бе? Кикнаха ма, щот летя. О май гад, това са бахти и тъпонавите. Оле, има джамбулст. Ама не е достатъчен. Пукнах. Кикнахата от сървърът. Да, защото съм летял. Това се едно са брои за хак. Не видя ли, че летя във въздуха? Омага, ами ще изчакам да влезеш. Е така, той влезе, това не е последната, той предложи след това сървър. Ари, на три, едно, две, три. Много бали. Къде си? Едно, о, това е яко. Okay. С акасиеви дърва, нали? Да, да, да. Ипа, много ги знаеш. Я подскачай. Оле, виждам те точно отясно на теб. Виж, бе. Кво е? Ага, да, не. Ай, две секунди, две секунди. Екиширвай се, екиширвай се някъде. Пак някой да не ми дой. Да не те бърка. О, има златна ябълка. Не, пак някой ми идва, ей. Данчо, стой жив. Моля те. Късно. Тапанах. Си ти. Чакай, ще гледам. О, тук е пишни битки стават. О, с лъкът. Солдавиш, бе. Яко лъкът. Бутна ли го е? Майче. Афака. Пипи боец. Приготви си Ender Pet ли? Нямам. Айде. Фак. Айде. Айде сега какво да правя? Компасът ли? Не, бе, дай Survival Games. Ама как да влезем? Трябва да лефтим от сървъра и пак да влезнем. Чули? Що? Защото не може да играем Survival Games. А, я ще лефтна и след това влезам и във. Каква е, има лобби меню? Еми, аз лефт. Как се отива в лобито? Фак. Или ти казах какво? Еми е сега. Е така, тук съм. Сега трябва да намерим Данчо. Ето моя. Къде? Еми де знам, до дракона. Къде до дракона е? А, върни се по средата на лобито. Къде то дракон? Добре, виж, натисни компаса. Да. Лъкът. Пак лъкът, да. И ябълката. Окей, натиснах е. Я къде си, да те видя. Чакай, мен ма телепортира. А, ето та, Данчо. Чакай сега, да намерим където има хода. Е, това е червено-черното, е ладно. Чакай, къде си? Да, виждам, тако е да натисна. Не знам, някъде да се съберем, където има хода. Ето тук има 4 от 24, обаче... Не мой тук, защото те са в игра. Да, влязли са. Ела на другото, синьото и черното. Да видим. Ето ги е там, дето има двама човека. Къде влезна, бе? Къде? Къде има двама човека? Взима вече, айде ела. Ето го. Опа. Добре, влязах. Чакай, аз не. А, виждам та, ето, до тебе. Виждаш ли ма? Отясно. Да. Значи, имам една идея. Айде всички да бягаме, айде да бягаме нататък. Защото по средата застане, миле, искаш ли? Е насам към това. Отиваме и обедаме максимално честовете и се движим двамата. Семията е далечи. Не. Е тук първо. Тръгваме честовете, няма да обираме, защото по средата застане някаква лунница. Ай, почнахме, май. А, почнахме ли? Добре, е оби... Защото аз тук не знам къде... Ява, не знам къде има честове, бе. Трябва ще май там да си ходим. Не, аз тук никога не съм влизал, но намерих чест с пръчка и кокал. Вау. Вау. Айде. А не може да чупи. Не може се влезе. А, там ще пак има чест. И лава, къде отиди, аз влязах? А, къде си, бе? Влязах в тази къща, има копчи.
Добре, я ще влезна. Добре, къде си? Библиотеката ли някак? Горе, при леглата съм. Добре, аз тук намерих... Ако намериш чест... Бе, Айдън, искаш ли такова панталони? Да, ааа... А, чест... В чест... Аз съм долу. Ооо... Аз съм горе. Аз имам вече въдица. И ризница. Чест! Аз намерих малко... О, паржола книга и... Такъв чест, Ендър. Искаш ли храна, Ява? Не, не, аз имам. Май няма да стигна. А, чувам така, къде си? Къде си? Ето, ето. Чакай да ти дам такова. Ява е тук да погледаме. Добре, ела да ти дам... А, пантал... още един чест. Панталон да ти дам, май. Оле, имам speed potion. Мерси. Искаш ли ризница? Ява да ти дам, ява, ява. Да, ако имаш няма. Имам speed potion. Добре. Ако, Данчо, ако умре, искам да е... А, човек, човек! Шифтни, шифтни! Виждам името и той шифтна. Гошо, къде си? Това си ти, бе. Тапанар. Ми аз мисля, че си зад мен. И аз така се притесних, от тук някой обрал честото. Мисля, че си зад мен и гледам някакво име, викам. А. Аз го обрах това чест. Ела да излизам и навънка. Ай, давай, е от тук. Нямаш меч ли, бе? Да, нямам. Имаш ли меч? Нямам. Гошо, имам две айрон и пръчки, дай да чакай, направим. Чакай. Ела тук. Гошо, имам две айрон и пръчки. Абе, айди сега пак. Идвай. Нали ти трябва меч, бе? С какво ще ги биеш? С тоягата. Това е тоягата на Моисей. Да се кача. Така. Гошо, дай да слезнем. Да потъсим. Умря. Намерих чест. И падна. Охо, намерих нещо хубаво. Идвай, аз тръгвам на другаде. Чакай, че аз малко се позабавя. Чакай да намеря крафтинг, да направя мечове. А, виждам такова чест, ако има меч, не е нужно. Добре, отваря на лечението и на парче диня. Запази диня. Ако някой ма погни, отваря... О май гъд, намерих. Чест. Всичко си обрава. Тенти! И аз имам такова. И куки, и дървен меч. Ай стигава, няма никъде крафтинг. Човек слез зад къщата. Видях едно нещо. Аз съм вътре. Аз... Човек, ява зад къщата. Знаеш колко често ви намирам там. Още едно отваря на лечението, мога да те дам. Ява зад къщата, бързо. Добре. Че ако дойде някой, са ме изнасилили. Добре, сега ще се кача на... нагоре да може да се видим по-лесно. Аз съм към един водата. Хеликоптер виждам, един да, хеликоптер. Да, не. Тръгни към водата. Той е края на мапа. Това вода, бе? Е тук зад къщата. Не към хеликоптера. Добре, изчакай. Трябва ми дадеш храна, защото няма. Я къде си ти? Обикалям къщата. А, видяхте. Ето, бърз. Ето, това е за теби. И това е за теби. Вземи ги. Хи, виждам някакъв. Шифни. Абе, той ще не види отдалече. Давай да му ето, видя ни, давай. Оле, той има диамантен меч. А ти нямаш меч, човек. Имам дървен. А. Давай, бой. Спри се, ни дей му... Или пай, давай. А, той бяга, оставил. Аде, бе. Няма къде да иди. Насякъде е вода. Давай, не, бе. Върни се. Вече я намерих чест. А, отвори го. Стрели speed potion. И аз имам speed, бързо идвай насам. И аз намерих. Супа... И тем подобни война. Така, нещо си махнах пък жолите, бе. Айди, идвай. Трябва ни някакво оръжие. А, имам бутушки. Гошо! Нямам, дай. А, ония твои ти. Да. Айди, идвай. Там виждам още един кораб. Добре, значи... Той ни видя, той помисли, че сме...
Представяш ли си, той разбра, че сме тим. Няма как. А, чест! А. Ау! Каменен меч имам. И намерих... Такова. А дървения меч енчантнат ли ти с нещо? Не. Добре. Аз имам пошънка на лечението. А знаеш какво направя? Като ми пуснат дед матч, аз ще ги раздавам, да мой да не ма бият. Чест! А, бъгнах. Данчо. О. Този чест се обран, значи са минавали от тук. Чакай да го видя. А, златен меч, ми то същото. Дървени, златен, но и също. Не, аз говорих за един друг чест. Я, къв? А, няма. Що ходиш с дървения, бе, нали? Намери камене. Да. Дай да отиваме някъде по средата. Аз имам към този хеликоптер, където е във въздуха и тем подобни ти. Аз е и та... лодка ли кото е. Еми да, да е. А, хеликоптера, да. Човек, смяташ ли, че ще спечелим? То тук всичко е огромно, ме. Чест! Обрана е, обрана е. Давай, имам и шанс. Що сме ти им? Да, обрана е. Още един и той е обран. И още един. Значи от тук някой... О, му... крафтинг, ще си направя един меч. А тук и на муха много ма дразни. Махай само. Еми Данчо, ако един от двамата умре. Аз искам да сме двамата, да може да спазим гърбовете. Да. Тук няма ли да има дед мач? Да си направя меч. О, до... често е. Добре, бъговите. Обрани са. Аз ги гледах. Обрани са, така. Тук няма ли да започва дет матч? Не знам, обаче има време. А, лаги, лаги. Гледай ги. Гледай ги, някакви тенеши. Добре, някак си ми взе сърце. Я добре, нищо. И аз намерих две айрон. Имам пръчки, ти имаш, май. Имам и на. Някъде крафтинг. Към тази лодката. Чакай. Къде си? Към хеликоптера, където викаш и лодката. Човек, човек, човек! Двама са. Пия полшанка. Убима! Вие къде точно бяхте? Ти къде беше? Данчо? Чакай, чакай, ще гледам. Ами, ей там някъде бяха. Е, натам. Да. Ми, влез в лодката и си направи меча. Чакай, защото получих два ендер честа, а тия често ми мислят, че като ги сложиш има изненада в тях. Да, да, да. Слагай ги. Не ми ги даде. Стой, стой! Стой! Те ще са такова, ето, стой, да видиш. А? Пет енти. Другия къде го остави? Пак на същото място. Ми не трябваше на същото място. Да, усетих се. Влез в лодката и имах тази. Чакай, чакай, видях човек, бе. Бяха два модиви. Така, казвай ми ако идва някой. Видях, що... видях го, с айдан, с диамантена каска. Идва ли към мене? Да, чакай. Шифтни, не го ли виждаш, бе, името му? Или му виждаш името, бе? Опа. Стой, стой. Аз ще кажа дали... Не, чакай, чакай, стой, стой, стой. Диамантен меч. Идва, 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 идва. Скрий се някъде и като флей веднага го биеш. За какво трябваше да стоиш на кораба, бе? Скрих се. Къде бе? Под корабът. Ще се отдавиш постак. Няма, тук не ми взима въздух, не ми взима вода. Виж, тук няма вода. Добре, по някое време се качи. Чакай, ще го гледам ти как кога се качиш.
и да такова да си направиш меч. О, качи се на този твоя кодъп. Оле, виждам го. Трябваш ли да го чекалиш някоя стая, само влизай. Да, и той с някакви утра мечови и броня. И по утра мечове, ти като му вкараш 2-3 меча, да видим дали ком... Да видим какво ще направи. Има такъв, дето с енчантмент. Как се пише то? Чакай. Фран 095. Добре. Не дай го стои отдолу. Ари бе, мащай са, е. Мащай са от тука. Ни таща. О, дед матча започва след 3 секунди. Данчо, пожелай ми успех. Успех, дай ще гледам. На възстановяването. Ще си дай така. Добър си е. Фула една броня без бутушите. Да. Един меч. Е, започва, започва. Чакай сега, ни бързай да ги биеш. Да знаеш, че отстрани има такова лава. Да знаеш така. И може да те бутнат и да паднеш. Добре. За какво? Не знам, лавата просто се махна. Обаче не мога да изгоря, това е хубавото. Мей, сега ще изгориш, защото започва след колко секунди. Започна. Добре, пуснете има. Кой спечели? Не знам. Ой, добре бе. Както да е. И, викам къде си? Да, е. Да, къде чакай. Си? Чакай, сега излезна. А, ето те, ето те. Виждам те. Ява тук да свършим, е тук. Та стена. Да свършим. Искаш ли да ти свършим? Ева, бе, къде си? Тука съм, а. И така, това беше от мен и от Данчо. Не знам защо он я спечели, уж изядах златна ябълка. Тя златната ябълка дава ли ти такова? Да... Не, само от тая легендарката. Фак. И така, еми, загубих ми, защото съм много тъп, не знам защо съм махнал първо. От края. И кажи чао. Чао. Чао.